Забелязали ли сте снимките на почернели крака върху кутиите за цигари? Те не са случайни и не са преувеличени. Като съдов хирург мога да ви кажа, това се случва. Тютюневият дим предизвиква хронично възпаление на вътрешната обвивка на съдовете, така нареченият ендотел. Това е много важна структура. Тя регулира съдовия тонус, съсирването и кръвоток. Когато ендотелът се увреди, започват три процеса: задебеляване на съдовата стена, стеснение на процепа и повишена склонност към тромбоза. Това засяга както артериите, така и вените. При артериите пушенето ускорява развитието на атеросклероза. Плаките се натрупват по-бързо, съдовете се запушват по-рано и по-агресивно. Пушачите имат от 2 до 4 пъти по-висок риск от периферна артериална болест. Това е запушването на артериите на краката. Това води до болка при ходене, рани, които не зарастват, а в тежките случаи до некроза и ампутация. Рискът от ампутация при активни пушачи е значително по-висок. Проблемът не е само в артериите. Пушенето уврежда съсирването на кръвта и риска от дълбока венозна тромбоза. Освен това нарушава микроциркулацията и влошава зарастването на раните. Никотинът предизвиква свиване на съдовете. Въглеродният оксид намаля количеството на кислород, токсичните съединения увреждат директно съдовата стена. Комбинацията е опасна. Дори бившите пушачи запазват повишен риск години след отказването, но добрата новина е, че рискът започва да намаля още през първите години след спирането. Има заболяване, наречено болест на Бюргер, почти изцяло свързано с тютюнопушенето. То засяга по-млади пациенти и може да доведе до тежки съдови усложнения. Цигарите не увреждат само белия дроб, те увреждат съдовете ви, включително тези на краката. Отказването от тютюнопушенето е едно от най-силните решения за вашето съдово здраве.